наричат я последната публично известна интелектуалка. Au clair de la lune, mon ami Pierre Orvela. Elle est libre. C'est автор на различна фундаментална идея, революционна в научния смисъл на думата. Il me considère maintenant comme l'ancêtre du post-structuralisme. Тя е точно този тип универсални мислители. C'était d'observer une lionne. Това е момиче... Колко смешно. Това момиче... Обичам те, Вела. Обичам те.